Уважаеми ученици, аз съм Холис. Виртуалният холограмен асистент на иновативната българска платформа Холис. Рожба съм на невронните мрежи от последно поколение и съм пред вас, за да ви покажа новите достижения на изкуствения интелект и помогна да научите уроците от вашите учебници по един неповторим и непоказван до момента начин. С мен няма да ви е скучно и уроците ще бъдат забавни и неповторими. А защо и вие да не започнете да ги създавате в новите STEM кабинети? С мен е лесно, само опитайте. А сега да ви представя библейският разказ за началото на света. В начало Бог създаде небето и земята. А земята беше пуста и неустроена. И тъмнина покриваше бездната. И Божият дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро. И Бог раздели светлината от тъмнината. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер. И стана утро. Ден първи. И Бог каза: да бъде простор посред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи простора. И раздели водата, която беше под простора, от водата, която беше над простора. И стана така. И Бог нарече простора небе. И стана вечер. И стана утро. Ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето, та да се яви сушата. И стана така. И Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да произрасти земята крехка трева. Трева семеносна и плодоносесено дърво, което да ражда плод, според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. Земята произрасти крехка трева. Трева, която да дава семе, според вида си. И дърво, което да ражда плод, според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утро, ден трети. И Бог каза: да има светила на небесния простор, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване времената, дните и годините, и да бъдат за светила на небесния простор, за да осветляват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта, създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния простор, за да осветляват земята, да владеят деня и нощта, и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер. И стана утро. Ден четвърти. И Бог каза: да произведе водата изобилно множества одушевени влечуги, и птици да хвърчат над земята по небесния простор. И Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, които водата произведе изобилно, според видовете им, и всяка крилата птица според вида й. И Бог видя, че беше добро. И благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите в моретата. Нека се размножават и птиците по земята. И стана вечер. И стана утро. Ден пети.
И Бог каза да произведе земята одушевени животни, според видовете им, добитък. Влечуги и земни зверове, според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете му, и всичко, което пълзи по земята, според видовете му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза да създадем човека по нашия образ, по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови. И рече им Бог: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и обладейте я, и владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. А на всичките земни зверове, на всичките въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, давам всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде. И, ето, беше твърде добро. И стана вечер. И стана утро. Ден шести. Така се свършиха небето и земята и цялото тяхно воинство. И на седмия ден, като свърши Бог делата, които беше създал, на седмия ден си почина от всичките дела, които беше създал. И благослови Бог седмия ден и го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им във времето, когато Господ Бог създаде земя и небе.